miserable gang of traitors. Long live Stalin! Confession is good for their souls. Thank you for your ideas. Who could follow Stalin? Who would follow Stalin? None of you is worthy. So, I'm going to rid myself of all of you. We will show no mercy. През историята е имало хора, които държали огромна власт в ръцете си. Цезар, Чингис Хан, Мао, Хитлер, американски президенти и европейски монарси. Но има един човек, който държал повече власт от всеки друг. Човек, който от суровите терени на Грузия се издига до архитект на свръхсила и притежава толкова огромна власт, че неговите решения, неговата воля собственоръчно променят хода на историята. Не на Русия, на целия свят. Той решава живееш или умираш, но не за единици, а в стотици милиони. Човек, който избива десетки милиони от своя народ и десетки от своето обкръжение. Но под тази обвивка се води човек, воден от убеждения, чието действия, макар и заблудени в преследване на утопични идеали, се разгръщат в гоблен от човешки трагедии и морални парадокси. В късната част на 20 век едно дете се ражда в свят на ръба на монументална промяна. Но града и родителите на това дете са от вторично значение. По-важна е епохата, историческия момент, а историята е пейзаж от възможности и граници. Цената на зърното, политическата институция, големината на армията, новите технологии, новите философии и така нататък. И върху този исторически пейзаж индивидите действат или не действат. Но той сам по себе си не се променя. Някой трябва да го промени. И понякога този някой не е народа, а една единствена личност. Историята на света е просто биография на велики хора. Най-важната част от историческия пейзаж, в който Сталин е роден, е индустриалната революция и последиците от нея. Защото до такава степен променя цивилизацията ни, че много се питат как трябва да изглежда света напред. А с каква форма на управление да се води? Империализъм, капитализъм, марксизъм, комунизъм. When the Industrial Revolution came along, nobody knew how to build a benign industrial society. So people experimented. Many people thought that to build an industrial society means building an empire. And there was a very close link between building an industrial society and building an empire. And all the leaders, not just Britain and France, also small countries like Belgium, also Japan, when it joined the Industrial Revolution, it immediately set about conquering an empire. Another terrible experiment was Soviet communism. They also thought, how do you build an industrial society? You build a communist dictatorship. And it was the same with Nazism. You cannot separate communism and Nazism from the Industrial Revolution. You could not have created a communist or a Nazi totalitarian regime in the 18th century. You know, you try to adapt to something completely new, you very often experiment, and some of your experiments fail. Русия в края на 19 век има 104 националности и 146 езика. И както Сталин по-късно казва: изостанали сме с 50 или 100 години от напредналите страни. Трябва да преодолеем това разстояние за 10 години. Или ще го направим, или те ще ни смажат. Бил закостенял несправедлив режим. Управляван от абсолютна монархия, царят имал неоспорима власт. Остатък от една отминала епоха, която все повече се разминава с теченията на модерността. Модерност обхванала Европа. Населението доста
доста по-слабо образовано от това на европейските сили, главно било в провинцията. Като чак до 1861 те били крепостни селяни. На практика 60 години забавяне от другите велики сили. Индустриализацията главно заради тези два фактора била бавна. А загубата на Русия в Кримската война, Японската война и по-късно Първата световна още повече отслабва режима. До 1905 в Русия няма никаква форма на парламент, но пък започва да се проявява класа от интелектуалци, които имали свои идеи. Но тъй като какъвто и да е тип политически движения били тежко забранени, те се преместили в политическия underground. Повлияни от идеите на Маркс, те целели революция, която да създаде едно по-модерно и справедливо общество. Общество не по вертикала, а по хоризонтала. Всички да бъдат равни. Може да ги наречем борци за правда. Един от тях бил Йозеф Джугашвили. Старият свят умира, а новият се бори да се роди. Сега е времето на чудовището. Историята ни започва в скромното градче Гори. Пазарно градче, нито бедно, нито богато. Ранният му живот е микс от амбиция и трудности. Майката на Йозеф, Екатерина Георгиева, била символ на здраво бачкаторство и издръжливост. Работила на няколко места, за да издържа семейството. Бащата на Йозеф, Висарион Иванович, обущар по професия, се стремял да изгради свой бизнес, но в крайна сметка, като много по това време и от онзи край, се поддава на алкохолизъм и се проваля. В мемуарите си Сталин споменава за детството си. Родителите ми бяха прости хора, но не се отнасяха с мен толкова зле. Още отрано Сталин проявява забележителен интелект и способност. Майката разпознава потенциала му и се стреми да осигури по-добър живот на Йосиф. Първият проблем, с който Сталин се сблъсквал, е езиковата бариера. Всякакъв тип образование бил само на руски. Език доста различен от грузински. Майка му го изпраща при свещеник, който го гледа като собствен син и научава на руски. След което свещеника го урежда в църковно училище в Гори, където Сталин се превръща в един от тримата най-добри ученици. Отличен в обучението и участващ активно в хора, което бързо го прави любимец на учителите. Пращат го в столицата, Тбилиси, за да учи в семинарията. Най-доброто учебно заведение в цяла Грузия по онова време. Там приемали само най-работливите, най-отдадените младежи. Йозеф, тогава спряко Сосо, е не само приет, а и печели пълна стипендия. He's one of the smaller kids at school. He's about 2 inches shorter than Hitler. So in other words, what we're talking about is force of personality, not a physical presence. Yes, force of personality and ambition. And the ambition expresses itself through reading and acquiring knowledge and bettering himself. He wants to be somebody of significance. And being somebody of significance through education. That obviously comes from his mother, very strongly stressing education for him. Това, което трябва да знаем за Сталин до този момент е, че е изключително интелигентен, изключително усърден и истински вярващ. If you were in a seminary, you will recognize the words. Even as I have seen, they that plow iniquity and sow wickedness reap the same. By the blast of God they perish, and by the breath of his nostrils are they consumed. Приятел от това време по-късно в мемуар пише: ходеше на всички богослужения и пееше в църковния хор. А той не само спазваше всички религиозни обреди, Но и винаги напомняше на нас да ги спазваме. Столицата се запознава с Владимир Ладо Кецховели, колега грузинец и ментор, и колелото започва да се завърта. Сталин малко преди това започнал да чете Дарвин, отдръпвайки го от религиозните му вярвания, които били несъвместими с теорията на еволюцията, че сме еволюирали маймуни. А вярващ човек без нещо, в което силно да вярва, просто не става. Но Ладо го запознава и с едни други тези на марксизма. Спира да бъде примерен ученик в семинарията и дори се противопоставя на учители. Изключват го от училището. Започва да организира протести и стачки. Отказва се от добрия живот и се отдава на борба за правда. Правда по неговият начин. Ама чакай малко. Сталин и борба за правда. Точно така. Сосо бил на път към един по-добър живот. Завършвайки семинарията, можел да отиде в Русия да завърши университет, да стане учител или свещеник. Вместо това той захвърля всичко и се отдава на 18 години. Бедност, мизерия, престъпност, сибирски студ. И то за какво? Ако просто търсел власт, имал по-бързи начини, по-правилни пътеки. А Йозеф се отдава на някаква идея за създаването на утопичен по-добър свят. One of the things, maybe you can correct me if I'm wrong, what you've made me realize is this wasn't some kind of manipulative personality trying to gain more power solely, like kind of an evil picture of a person. But he truly believed in communism. As far as I can understand, again, you can correct me if I'm wrong, but he wanted to build a better world. Stalin was a true believer, and this is very important.
He was also hungry for power and for personal power, but just as you said, not for power's sake, not only for power. Не просто търсене на власт, а човек силно вярващ в идеология, вярващ, че има историческа съдба. Така и самото зло. Много по-човешко и много по-интересно от просто психопат жаден за власт. Имаме човек отдаден на кауза. Отричане на буржуазията, отричане на частната собственост, отричане на иерархията в обществото, отричане на християнските догми, отричане на частната инициатива и оттам отричане на всеки, който твърди обратното. Той е враг. Той място на тази земя няма. Beg you to spare my wife and child. We must respect all living creatures. Except for the police, people who work in government, bankers, users, and anyone who has the power and money to exploit the simple people. Stealing from these people is allowed. But remember, it's crazy to want too much. Коба, грузинският народен герой, чиято легенда прилича повече на тази на Робин Худ. Името Коба означава неукротимият, който се бори с царската неправда, уважава приятелството, защитава истината и налага справедливост. Защитник на бедните и угнетените, прочут с остроумието си, способността си да надхитри богатите и влиятелните. Нещо като микс между нашия крали Марко и хитър Петър. И Сталин точно този герой избира за свой фаворит, за свой идеал. Дори взима името му за следващите 20 години. Колегите му го знаят като Коба Джугашвили. Но и Коба, както Робин Худ, за да се бори с неправдата, му трябва финансиране. От 1899 до 1905 Сталин е главно журналист и агитатор. Организира стачки, протести и пише статии, всяко от които е незаконно деяние при царския режим. 1902 арестуван и пратен на заточение в Сибир за цели 3 години, но успява да се измъкне след само месец. Следващите 3 години продължава най-вече с интелектуални влечения, докато през 1905 не заминава за Финландия, за да се срещне с Владимир Илич Ленин. Сталин уважавал Ленин и бил доста добре запознат с литературата му. Осъзнавал, че Ленин е пътят към победата. Ленин му казва: финансиране трябва, финансиране. Сталин отговаря: ще измислим нещо. Революцията не е вечеря, писане на есе, рисуване на картина или шиене на бродерия. Тя не може да бъде толкова изискана, толкова спокойна и нежна, толкова умерена, добра, учтива, сдържана и великодушна. Революцията е въстание, акт на насилие, чрез който една класа сваля друга. Веднага, щом се връща в Грузия, основава клуб на болшевишките експроприатори. Накратко им викали отряда. Престъпна група, която в следващите години ще се занимава с въоръжени грабежи, банкови обиди, рекет, покушения, търговия с оръжие и с много други революционни деяния. Скоро след това създава паравоенната организация Червени бойни ескадрони, които финансират чрез вече сериозно развитата си криминална мрежа на болшевишки експроприатори. Разбирай, що ме за каузата, можем да обираме, убиваме, грабим. Основно се занимават с рекет за защита на големи бизнеси и мини. Да бе, нещо като тогавашните висаджии. Но по думите на Сталин, краде се само от богатите. С времето структурите на Сталин започват да играят по-голяма и по-голяма роля измежду революционерите. Организират бягства от затвори на други комунисти и също служат като тайна полиция измежду революционерите, търсейки предатели.
Ленин от своя страна през този период започва наистина да вижда Сталин като изключително важен играч, който се отличава от другите революционери. Ленин критикувал много от тях, че са просто пиячи на чай. Развиват теории, философстват и ходят по кафенета. Сталин бил различен. Създавал структури, намирал финансиране, елиминирал врагове и набирал приятели. Но и в същото време бил на едно интелектуално ниво с пиячите на чай, така че да им влиза в приказката. Не бил просто бандит, а истински революционер. Но колкото и да спомагал революцията, пътя бил тежък. Враговете дебнели постоянно. През 1908 е арестуван и затворен. Пратен е на 2 години изгнание в Вологда. След 2 месеца го измъкват. През 1910 е задържан и върнат в Соловичегодск. Там го натягат още 9 месеца, докато не избяга. Забележете, това е бягство номер 3. През 1911 е отново хванат и пратен на изгнание в Вологда. Вместо предвидените 3 години той прекарва в града само 3 месеца. Бягство номер 4. През април 1912 е арестуван и пратен в сибирския град на Рим. Уж пак за няколко години. Но само след 38 дни отново се измъква. Бягство номер 5. До момента Коба е пращан 5 пъти на изгнание, арестуван е над 10 пъти и е бил в поне 4 затвора. През цялото това време от 1899 до 1913 е постоянно преследван от тайната полиция, първо заради стачките и протестите, които организирал, после заради другите си дейности. Но е факт, показва истинска издръжливост и отдаденост на каузата. 1913 Сталин е на маскен бал в Санкт-Петербург. Охрана навлизат и го залавят. И този път са решени, че няма да им избяг. Пращат го на възможно най-тежкото място. Сталин се озовава в отдалеченото село Корейк в Сибир, буквално разположено на ръба на полярния кръг. Единственият антидот на душевното страдание е физическата болка. За разлика от другите му пъти в изгнание, в последните години Сталин е различен. Все едно се е предал. След 10 години борба за каузата, на която е посветил живота си. Не виждал прогрес. Режимът оставал същия. И за разлика от другите му изгнания, които той често използва като възможност за писане, организиране и поддържане на политическите си връзки. Този път не прави нищо. Сталин заживява с местните. Ходи на лов, оставайки с дни. Прекарва дълги периоди на остров Половинка, където построява заслон за един човек и прекарва много време в риболов на прилежащата река Енисей. Има десетилетия, в които нищо не се случва. И има седмици, в които се случват десетилетия. Огромни протести започват на 7 февруари 1917. Първо излизат на стачка индустриалните работници в Петроград. На следващия ден, Международният ден на жената, към протестите се присъединяват и жени, които се обявяват срещу правителствената политика. Кулминацията е, че около 200 000 протестиращи искат абдикация на царя. The confrontation with the people had escalated to a new level. The slogans on the banners now read, "Freedom or Death." By the fourth day of demonstrations, the center of Petrograd had become a battlefield as fresh army units were brought face to face with the protesters. Now, under the direct orders of the Tsar, they were to shoot the demonstrators if they did not disperse. Голяма част от военните, пратени там вместо да потушат протеста, се присъединяват към него. One soldier, Sergei Kapishnikov, said, "Our fathers, mothers, sisters, brothers and brides are begging for bread. Are we going to kill them?" Назначено е временно правителство, което прави една огромна грешка. Решава да продължи войната. И това води до два проблема. Първият е, че на практика никой освен генералите не искали войната да продължи. Когато Керенски дава заповед за офанзива, войниците просто казват: не. На практика се получава военна стачка. Няма да ти се бием във войната, пич. Второ, преди царя да падне, имал огромен мирен договор, който да приключи войната през 1918. Но временното правителство го отхвърля. Германия реагира, като търси начин да ги свали. И техният начин е другаря Ленин. Немците му дават пари и организират за него брониран влак, с който да мине през военните зони и да стигне до Русия. В Русия той започва да организира болшевиките, които са за радикално преустройство на обществото. Унищожаване на всичко предишно и създаване на диктатура на масите. Диктатура на малкото
в името на многото. Октомври. Правителството е изключително слабо. Армията и каквито и да е други служби са на практика неработещи. На обществото му е писнало от война, глад и репресии. Ленин събира масите под слоган с 3 думи: хляб, мир, земя. Октомврийската революция започва. Троцки със своите червени гвардейци завзимат ключови локации в Петроград, без почти никаква съпротива, кулминирайки с Зимния дворец. Новото правителство веднага търси мир с Германия. Изключва доста тежък договор и скоро започва гражданска война. Червените срещу белите. Червените са комунягите, а белите са всички останали, подкрепени от капиталистическите сили. Войната продължава от 1917 до 23. Главно е спечелена от Троцки, който още през 18-та създава Червената армия и се оказва доста добър пълководец. Why did Lenin pick Stalin? Well, Stalin was a very effective organizer, and the position was an organizational position. Stalin could get things done. He would carry out assignments, no matter how difficult. He wouldn't complain that it was hard work or too much work. He wouldn't go off womanizing and drinking and ignore his responsibilities. Lenin chose Stalin among other options because he thought Stalin was the better option. След създаването на Съветския съюз е време революционерите да вземат официални позиции във властта. Ленин е лидер на болшевишката партия и ръководител на съветската държава. Троцки печели цивилната война за Ленин, заради това Червената армия става негова, което много ще си кажат, че е мястото, където истинската власт и влияние е. Да, ама не. Сталин вършил секретарската работа и през 22-та Ленин създава специално за него позицията главен секретар. Позиция, която на пръв поглед не изглежда много влиятелна, но на практика била втората по сила след тази на Ленин. Работата на Сталин общо взето била организацията. Ръководител на партията, дясната ръка. Представете си го така. Ленин отгоре, който взима решенията и ги праща на Сталин, който ги изпълнява в детайл. Сталин държи лостовете на властта в името на Ленин. Less than 6 weeks after Lenin has created this position and installed Stalin, Lenin has a stroke and never really returns as a full actor to power before he dies of a fourth stroke in January 1924. So a position is created for Stalin to run things on Lenin's behalf, and then Lenin has a stroke. And so Stalin now has this new position, General Secretary, but he's the right hand of a person who's no longer exercising day-to-day control over affairs. Stalin then uses this new position to create a personal dictatorship inside the Bolshevik dictatorship. През април същата година Ленин получава първия си инсулт и вече е извън играта. И сега, когато човек номер 1 получава инсулта, човека номер 2, който никога не е бил предвиждан за човек номер 1, се оказва с всички лостове на властта в ръцете си, без някой, който да му диктува отгоре. В неговите ръце са връзката с тайната полиция, с военните, външната политика, разполага шифровачни кодове, предава цялата информация, получава секретна информация, назначава кой на коя позиция да бъде, отговаря за организация на срещите и кой е поканен. Започва борба за власт. Но борбата не е Сталин да се качи на власт. Той вече е там. А борбата е да бъде свален. От 22 до 28 Сталин създава уникално диктаторство около себе си. Бихме предположили, че го прави през терор, екзекуции, тежка ръка. Това е Сталин. Но всъщност не. Има време за терора. Той ще е след няколко години. Та тогава как се създава диктаторство, но без терор? Почти никакъв. Факторите са 4. The single most important discovery, in my view, of the secret archives, the single biggest discovery of those archives is that behind closed doors, they talk the same way as they did in their propaganda. Exactly the same way. You know, many of us thought, or some of us thought at least, that we would get into the secret archives and we'd finally start to see, all that crap about the bourgeoisie, all that nonsense about class warfare, all that stuff about imperialism. We can relax now. But it turns out behind closed doors, that's all they talk about when they're secretly among themselves and don't expect anybody to find out what they're talking about. It turns out that the communists were communists.
През 1991 са публикувани тайните архиви. И те ни разкриват най-важното за Сталин и комунистическия режим. А това е, че комунистите съвсем реално били комунисти. Не е фейк, колкото да вземем властта. И Сталин най-напред от всички бил истински вярващ в каузата, в идеология, което е важен фактор, за да може да създаде това диктаторство. Хората вярвали в него, че ще изпълни наистина комунистическите идеали. Печели доверие и подкрепа. He was interested in enacting communism in reality and also in building a powerful state. He was a statist, a traditional Russian statist in the imperial sense. The fact that they knew he was a hardcore, true-believing communist won him a lot of followers. And the fact that he was a hardcore defender of Russian state interests, now in the Soviet guise, also won him a lot of followers. Сталин имал няколко свои герои, но един от най-вдъхновяващите бил този Иван Страшни. Руски цар, който довежда величие на Русия, но с безкористна бруталност. Но Страшни не винаги бил толкова страшен. Първите години на владетелството му болярите започвали прекалено много да си позволяват. Но вместо да ги принуждава да му се подчинят чрез сила, Страшни просто си тръгва извън Москва и им казва: добре, оправяйте се. Аз вече не съм на власт, бъдете вие. Империята е страшно дестабилизирана. Страхувайки се за себе си, осъзнавайки, че никой друг не може да носи на гърба си режима. Болярите сами се молят на Страшни да се върне. И той се връща, но с условието, че вече ще има пълната власт. Вдъхновен именно от Страшни, Сталин в периода 22-28 подава оставката си 7 пъти. И макар малка част от това да е манипулация, ако му я бяха приели, той слиза от власт. Структурите на терора, които биха наказали тези, които се противопоставят, още не били изградени. Те не приемат оставката му. Не от страх, а защото вярват, че той е най-компетентният и само той може да ни носи на гърба си. Наистина си разбира от работата и никой не смятал, че може да го замени. Той бил чаровен, добър политик, особено 30-те. Карал те да се чувстваш важен, грижил се за теб, помагат и подкрепят. It's just personal, old-fashioned kind of Tammany Hall machine politics. It's literally like, you're coming to Moscow, do you want an apartment? Have you got a nice enough apartment? And then when they arrive in Moscow, he actually turns up and looks at their apartment. Is this good enough? Have you got a fridge? Oftentimes he turns up at their apartment, he talks to their wife, and he says that you don't have a fridge. I'm going to get you a General Electric American fridge. You know, that happens many times. Естествено, Сталин се възползва и от мръсни трикове. Още през 22-а има негови комуникации с тайната полиция, опитвайки се да ги спечели на своя страна. И о чудо, още тогава подслушват телефоните и създават интриги. And he begins to write. Menzinsky is the number 2 guy in the secret police now. Dzerzhinsky, another Pole, is number 1. And Stalin initiates a correspondence with the number 3 guy of the secret police, asking him if he could keep an eye on numbers 1 and 2. And then, after that guy says yes and gets involved with Stalin, Stalin then finds the person who hates the number 3 guy the most and initiates a correspondence and promotes him. And he says, you know, that number 3 guy, I don't really like him. Why don't you keep an eye on him? And this goes on. He does this in the army. He does this in the local party. He does this everywhere. So, you know, dictatorship is a special skill set. It's not a skill set that everybody has, but it's perceiving opportunity, seizing opportunity, turning it to your advantage. You know, what the Prussian military strategists of the 19th century called a strategy. Comrade Molotov, where is Comrade Trotsky? Struggle to find him and bring him here. What happened? I did reach him. I told him the funeral was yesterday. He was too far away to make it yesterday. Имало и някои мръсни трикове, като например да изпрати телеграма на Троцки за погребението на Ленин късно, така че лидера на Червената армия да не успее да дойде. You lied to him. Why? You told me you didn't want to have him here. You were to admit that to no one, true or false. True. Then why are you telling it to me? You're a real idiot, Molotov. You will go far.
И така Сталин създава своето лично диктаторство. Без екзекуции, без терор. 28-ма вече има пълната власт. Но бил готов дори именно тази власт да жертва. Стига да бъдат постигнати идеалите на комунизма. Да се върнем назад. Тук като вървяла октомврийската революция в градовете, която била комунистическа, то в провинцията имало обратното. Паралелна революция, в която участвали милиони. Революция, която довежда до капитализъм в провинцията. Once again, it's not the paranoia because there are a lot of paranoid people and 830,000 are not executed in 2 years. So what we have is, part of it is despotism. When you're a dictator, you kind of feel somehow it's not enough and you want to be a despot. A dictator is there are others with power around you. You are clearly the top person, sometimes called first among equals, but maybe not equals, but nonetheless, they are more than just mere minions. They run thieves. You're the recognized dictator, but there's all these other people around you. So a despotism is enslaving, crushing, psychologically, spiritually, politically, crushing those around you who serve you. They become slaves. The regime personnel themselves. So that's part of the motivation. Stalin is reading during the terror Russian translations or Russian historical works on ancient despotism. He's reading about Augustus. He's reading about ancient Persian monarchy. He's trying to figure out how to be a despot. He's studying up. What is to be done? The harvests have been good. I could see the fields from the train. But the grain is not being delivered. Why is that? Is it because the peasants have been told they can, if they wait, obtain better prices and become richer at the expense of everyone else? No. Who has told them this? Who? Comrade Stalin, I'm not sure you understand the situation. I asked what is to be done, and did you give me answers? No. Only complaints. Did you give me a solution? No. So I will give you mine. You will demand the surrender of all stocks of grain at existing prices. Anyone who refuses, you will confiscate his grain. You will bring anyone who opposes you to justice under Article 107 of the Criminal Code, which I remind you prescribes severe punishment for any kind of speculation. Those are your instructions. These measures will be applied throughout the Soviet Union. Thank you for your ideas. Историята често е представена като движена от масите матрица, тъй като огромни икономически, политически и културни течения се сблъскват и преплитат. Но всъщност, ако се вгледаме, ще видим, че не е точно така. Точно защото в тази огромна рамка понякога се появява фигура толкова голяма, с толкова неукротима воля и сякаш огъва реката на самата история с голи ръце. И не масата, а личността променя историята. Точно както с Сталин. Дори през 28 Съветския съюз е главно аграрна държава. Още не е индустриализирана както другите европейски нации. И Сталин е твърдо решен да промени това. Започва индустриализацията с така наречените петорки, които до края на 30-те издигат Съветския съюз до истински мощна държава. Факт. Икономиката расте, продукцията расте и то в период, в който Запада е в застой. Но какво реално представлява съветската индустриализация? Накратко, прехвърляне на работници от нископродуктивни роли в високопродуктивни. Но за да имаш високопродуктивни роли, ти трябва технология, индустрия, машини. И Съветския съюз купува всички от Запада, с цел след това да им направи обратен инженеринг. Тоест да си създаде техни по-евтини версии. Ходи ги съди за нарушение на интелектуални права. Но тези машини са скъпи и на Сталин му трябват пари. 1917 е година не на една, не на две, а на 3 революции в Русия. Тази през февруари, тази през октомври и една друга, която се случва не в градовете, а в провинцията. Която може би ни показва къде в гоблена на историята щял да отведе Русия, ако волята на малцина не била толкова силна. Had their own revolution in 1917-1918. Not the Bolsheviks, but the peasants eliminated the gentry class and seized the land. The peasants didn't control the land de jure.
wasn't their private property, but de facto it was their property. So this separate peasant revolution elicited a concession from the regime known as the New Economic Policy, which was a quasi-market for the countryside predominantly. However, their goal was not to have capitalism in the countryside and socialism in the cities. It was to have socialism everywhere and to eradicate the capitalism in the countryside. They indulged the peasant de facto ownership and quasi-market relations because that's how the country recuperated from the revolution and civil war destruction. Обаче последицата е следната. Имаш комунистическа държава с лидери истински вярващи в комунизъм. Обаче в същата държава имаш комунизъм в градовете и капитализъм в селата. И така чак до 29-та, когато имаме този идеологически проблем, събираме го с факта, че Сталин смятал, че трябва да има по-голяма жътва и получаваме решение за колективизация. Смъртта на един човек е трагедия. Смъртта на милиони е статистика. Сталин го обмислял още преди 29, но от партията се дърпат. Те почти всички били истински комунисти и всички били съгласни, че този капитализъм трябва да бъде изкоренен. Но почти никой не смятал, че това трябвало да бъде скоро. Страхът бил, че нещо подобно, колективизацията и терора, който ще е нужен за нея, ще дестабилизира и може би дори ще свали режима. Човече, кой иска да му вземат земята на сила? Но Сталин е твърдо решен. Общо взето казва на другите комунисти нещо като: другари и другарки, ние на това ли отдадохме животите си? За това ли водихме цивилна война? Това ли ще бъде паметта на Ленин? Другари, ние комунисти ли сме или не сме? Еще одна причина. Как люди стали жить у нас лучше, чем в старое время. То и размножаться стали быстрее. Это очень хорошо. Мы это приветствуем, товарищ. Сейчас у нас каждый год чистого прибытка. Население 3 миллиона. Это значит, каждый год мы получаем превращение на целую Финляндию. 10 лет, 10 Финляндий. 10 государств. Народу пробивает здорово. Смертности мало, рождаемость поднимается. Молодые, маленькие детишки, о них забота у нашего правительства большая, вы сами знаете. Растут, выживают. И сега въпросът не е дали става, а как? Как да натиснеш и заробиш 100 милиона човека? Да ги принудиш да дадат вещите си, земите си, добитъка си, да работят безплатно, оставяйки им по план само толкова, колкото да не умрат от глад, а в крайна сметка дори по-малко. Сталин използва вечната тактика. Дивиде ет импера. Разделяй и владей. The other thing he did was to instigate class warfare. Something called a kulak, which is a derogatory term that they used for better-off peasants. Stalin introduced quotas for kulaks, rich peasants, in each village, and those kulaks would be subject either to execution on the spot, summary execution, or deportation internally to frozen wastes. Създава класова война. Бива кол между самите селяни, като ги разделя на кулак, богат селянин и нормалните селяни. Създава квоти. Във всяко село трябвало да има 25% кулаци, които да бъдат предадени на полиция. А самото село пък има свободата да реши кой влиза в тези 25%. Now, if there was a village of 100 people, and Stalin would say, we want 25 kulaks. Well, what was a kulak on the ground? And the answer was, what if you have 2 cows? What if you have 3 cows? Do you need to have 4 cows? And they debated this. But the answer was you had 25 kulaks, or you yourself could be subject to deportation. So they had to find 25, no matter how many cows they had. Този начин ги настройва едни срещу други. Всеки гледа да спаси себе си и близките си. Следователно предава другите. Следователно настъпва огромен хаос. And this was very divisive, and people tried to defend and protect their own families. They didn't want to fall under the knife, under the deportation or the execution. So they began to finger their neighbors and others as the kulaks. If you criticized the policy but had no cows, you were ipso facto a kulak henchman, or objectively in the pocket of the kulak. So with the quotas and the instigated class warfare in the village, he was able to create this chaos and then benefit from the chaos
by using that as the instrument to force the collectivization. А последиците са по-тежки дори от това, което най-крайните песимисти предполагали. 7 милиона мъртви от глад и 70 милиона гладуват, но някак си оцеляват със спомена от глада. Режимът на Сталин е дестабилизиран и се формира опозиция вътре в самата партия. Нещо, което не е било откакто той е на власт. But anyway, a bunch of officials begin to whisper that this guy Stalin is ruining the revolution. They weren't anti-communist, they were communists, but they feared for communism's fate. And they whispered and they gathered, and some of them actually wrote a treatise about the horrors of Stalin's dictatorship. Но Сталин продължава, не помръдва, не спира. И така докато 100% оцелените не са колективизирани. And Stalin survived. He survived because his inner circle closed ranks around him. How big, roughly? Are we talking about a dozen people in this Yes, we vast are. country? A dozen. We're talking about a little bit, around a dozen, a little bit fewer. And they saw that despite the catastrophe that was unfolding, that none of them could lead the country. They saw Stalin was able to carry this regime on his back, deal with international relations, deal with the culture, deal with the secret police. Stalin had tremendous aptitude in dictatorship, and they themselves were lesser figures. His inner circle, if they had abandoned him, it would have been the end of his dictatorship. Когато глада оттихнал, индустриализацията и колективизацията, макар и на прекалено висока цена, били постигнати. И Сталин отново бил съветски герой. А тези, които се провиквали против него, бързо били свалени от позициите. But nonetheless, this episode of criticism got deep under Stalin's skin. He became infuriated with people who had the temerity to criticize him. Here he is doing what's historically necessary, eliminating capitalism in the countryside. Come what may, whatever the cost might be, paying the highest price. He had the nerve and the ability to do that, and they had the nerve to criticize him for it. And it rankled him for the rest of his life. Нямало непосредствена заплаха – социална, икономическа или политическа – за страната, за легитимността или стабилността на режима. Нямало криза, но после изведнъж настъпва пълна криза. Великата чистка започва като кампания за изкореняване на реални или въображаеми врагове на държавата и партията. Милиони са арестувани, изтезавани, преследвани и убити. Включително високо поставени членове и военни командири. Но те са верни на партията и Сталин. Тогава защо? Милиони половина са арестувани. 800 хиляди са екзекутирани. 90% от военния корпус, дипломатическия корпус, мениджмънта на индустрията. 100% от военноморските офицери. Абсолютен метеж, който никой друг режим не би могъл да понесе. What's astonishing is, as you suggested, that it's the elites, and moreover, they're loyal people. They're committed to the cause. They were the ones who helped the collectivization happen. These are the ones who stuck with him. Yes. And so this is a deep conundrum, how to explain it. Encountered Comrade Kirov last night. A very popular man, isn't he? Yes. In Moscow as well as in Leningrad. Yes. Deservedly so. He's an exceptional leader, always considerate, and always decisive. Yes. Do you think he is aware of it? Aware of what, Comrade Stalin? The conspiracy to make him General Secretary instead of me. It's hard to know, Comrade Stalin. It's your business to know.
На 1 декември 1934 напълно неочаквано Сергей Киров. Може би единственият комунист, който се доближавал до популярността на Сталин и един вид е негова алтернатива. Бива убит. Терора започва бавно да набира скорост. В следващите години никой не е в безопасност. Дори онези, които останали лоялни и на които дължал голяма част от факта, че режима не паднал по време на колективизацията. Те в неговите очи се оказали шпиони за нацистите, за американците или за британците. От 1225 комунистически делегати на 17-я партиен конгрес, 34-та, 1108 са арестувани в рамките на една година. Повечето от тях умират от мъчения в ръцете на НКВД и под мъченията на тежките условия в гулаците. От 139 членове и кандидат членове на Централния комитет, 98 са арестувани и всички разстреляни. There's this great moment in the terror when Stalin is murdering his officer corps and Hitler turns to one of his minions and he says, "This guy Stalin, he's sick in the brain." That's when you know, right? When Hitler is calling you sick in the brain. That's when you know you've really hit it. В края на 36-та населението в гулаците нараства до над 1 милион и Сталин решава да предприеме операция за изтъняване. Началниците на всички лагери получават заповед да предоставят списъци с затворниците, които, цитирам, продължават да водят антидържавна агитация. Всеки от тях получава квота. 28% от затворниците трябва да бъдат обезвредени. Тайната полиция също работила с квоти. Във всеки квартал трябва да бъдат арестувани предопределен процент предатели. Ако няма такива, ваш си проблем, ще ги създадете. Но въпросът остава защо. За власт? Възможно е. Но Сталин вече имал абсолютната власт. От садизъм? Възможно е. Но не е проявявал такива наклонности по-рано. От личната му кореспонденция не личи любов към причиняване на болка и страдания. Първото, което виждаме, че някакси Сталин се опитва да убеди самия себе си, че това, което прави, е нужно и правилно. Всичко в името на революция. Виждаме го в речите и го виждаме по един изключително странен начин. За Сталин не било достатъчно някой да бъде арестуван и просто застрелян. Сталин държал виновниците да си признаят, което включва измъчване, докато не го направят, което пък води до фалшиви самопризнания. Но дори просто признания не били достатъчни. Много пъти той лично редактирал тези признания, но не просто променял какво е казано в текста, а давал заповеди какво точно да бъде извлечено при измъчване. Хитлер, Грозни, Чингис Хан. На тях им било достатъчно просто да убият, али не иска признание. Второто е, че искал да щупи волята в близкия си кръг. Те са му напълно лоялни и преди това, но си мислели, че все пак имат право на мнение за решение, а на Сталин такива не му трябвали. Трето, което се пропуска най-често, е, че някаква част от очистените по-скоро били убити заради некомпетентност. Четвърто, Сталин искал да запълни всички позиции с млади хора, изградени от неговия режим. Нека погледнем речите му от тогава. Другари, моята наздравица ще бъде оригинална и необичайна. Свикнали сме да произнасяме наздравици за здравето на ръководители, началници, вождове, народни комисари. Това, разбира се, не е лошо. Но освен големите лидери, има и средни и по-малки лидери. Има десетки хиляди такива лидери, средни и по-малки. Те са скромни хора, не се бутат отпред, почти не са забележими. Но човек би бил сляп, ако не ги забележи. Защото от тях зависи съдбата на производството в цялата ни икономика. За здравето на нашите средни и по-малки икономически лидери. Хората по средата. Такива били, които не си вдигат главата, нямат амбиции и не се стремят към посто. Лидерите идват и си отиват, но хората остават. Само народът е безсмъртен. Всичко останало е преход. Затова е необходимо да умеем да ценим народното доверие. Надявам се, сред вас няма хора, които макар и да работят за съветското правителство, не са се погрижили за себе си на Запад. Като работят и за някои чужди разузнавателни служби, японски, германски или полски. Пето, външен от Сталин фактор, който стимулира тайната полиция. В този период най-вече ситуацията била следна. Вършиш работата и ако останеш без работа, получаваш не медал, а куршум. Surprised that you didn't witness the execution of Zinoviev and Kamenev. You sent Beria. Because I thought you might not have the stomach for it. Wouldn't have been the first execution I have witnessed. No, but at heart you're still a pharmacist. You're good at concocting poisons. Good at that, and making plots and conspiracies. Taking part in it. Yezhov is replacing you. Take that back to Moscow. И това се отнасяло дори за инструмента на терора, тайната полиция. You stinking dwarf. Your turn will come.
той я държал слаба спрямо него, сменяйки лидерството, преструктурирайки постоянно. I have done my duty. I've done everything you asked. Even my own deputy. I myself disclosed. Top officials under your command plotting against Stalin. And you supposedly are not involved? Involved in what? You yourself told me to purge the security apparatus to get new people. Yezhov, you monster. Are you trying to tell me you deliberately allowed people to be purged, to be killed? What have you done, Yezhov? How can you possibly pay for your terrible crime? И всеки там, ако искал да живее, трябвало да намира повече и повече конспирации и врагове. Та дори при всяко признание престъпникът бил задължен да каже кои са неговите съучастници. И после те да кажат техните, и така се завърта една пирамида от фалшиви признания. Чистката не е просто наречена велика чистка, а великият терор. Защото терорът не бил само върху хора с позиция в партията или служба, а дори върху обикновените хора. Той бил хаотичен. Един типичен случай се отнася до експерт по хидравлична енергия. За 18 месеца той е арестуван, осъден на смърт, помилван и изпратен в ГУЛАГ. После освободен, реабилитиран и накрая награден с медал, без да е направил нищо конкретно. Само по слухове и фалшиви признания. Друг типичен случай е за мениджър на фабрика за трактори. Обявен е за герой на Съветския съюз, след което невинен местния партиен вестник, оттам арестуван, осъден на 10 години в затвор ГУЛАГ, освободен след 5, върнат в Донец, повишен, отново арестуван, осъден на смърт и накрая разстрелян. Поглеждайки назад си казваме, това е стабилизирало режима, дало е още повече власт на Сталин, което в реално време не изглеждало така. Та представете си някой друг режим да беше направил нещо подобно. Дали щеше да оцелее? И през цялото време никога нямало реален опит за сваляне на Сталин от власт. Или дори опит за покушение. Забележете, срещу Хитлер имал над 10. Обяснението за това може да видим в тази сцена. Сталин и най-добрият му приятел за последните 30 години, Серго Орджоникадзе, са в офиса на главния секретар. Do you understand what is happening? No. I thought so. These are dangerous times, Sergo. We are getting stronger. Our enemies cannot allow this. Enemy agents have penetrated everywhere, including high positions, doing all they can to wreck our economy. And they want to follow the murder of Kirov with the murder of Stalin. I need your help, Sergo. You have it? I want you to testify against Bukharin. Prove your friendship to Stalin. Prove your loyalty to the state. You want me to denounce Bukharin so that you can put him on trial, shoot him. Why go through all that? Make it simple. Our great leader defends the Soviet people. Here. You do it. You shoot Bukharin yourself. Have you got the guts? Put it down. I've seen guns before. They don't frighten me. Put it down. There. So you won't denounce Bukharin when your own brother has denounced you. Brother has confessed that you, Sergo, gave orders as commissar of heavy industry for acts of sabotage and wrecking in the factories. My brother has confessed. You must admit there have been too many incidents, too many. You let my brother be beaten, tortured. Bring him here to Moscow. I want us both to see him. Too late. Too late? Too late. You bastard. You will kill us all. No, Sergo, no. You won't shoot Comrade Stalin. If you did, the country would be in chaos.
the fascists would invade. They would take the country, and you would go down in history as the man who betrayed Russia to the Germans. And the people would tear you and your wife and your children. Everyone who bears the name of Ordzhonikidze, they will tear you to pieces. I think you will shoot yourself. And we will call it a heart attack brought on by Comrade Ordzhonikidze's unceasing work day and night. The hero of the Soviet Union's glorious death. And we will bury you with all honors in the Kremlin wall, close to the tomb of Lenin. No one will ever know what a traitor you were to the party and the country. And your family will be safe and honored. That I promise. You promise? That's all you have left, Sergo. Wait. You were in the seminary. You will recognize the words. Even as I have seen, they that plow iniquity and sow wickedness reap the same. It's the book of Job. By the blast of God they perish, and by the breath of his nostrils are they consumed. Explanation for what happened in the interwar period. So it goes something like this, Stalin's argument of Soviet geopolitics. He said that it wasn't just class struggle that caused revolution. Right? Marxists might think that class struggle automatically leads to revolution. And Stalin argued, actually, no. The World War was crucial for radicalizing the class struggle and for leading to socialist revolution rather than reformism in the Russian case. And so therefore, Stalin said, if another world war happens, socialist revolution might result. Хитлер в Майн Кампф пише за славянските подчовеци. Обявява за свой номер едно враг юдео-болшевизма. Разбирай, комунистите и евреите. Съветският съюз за него е враг номер едно. И въпреки това Сталин сключва пакт с Хитлер. Но защо от негова страна? Истината е, че за Сталин Хитлер не бил фактор. And so therefore, if we can get the capitalists to go to war against each other, rather than to gang up in a coalition against the Soviet Union, and as they destroy each other, in the wake of that ruination, a socialist revolution could break out in those advanced capitalist countries. Hitler comes to power in January 1933, as you know, and neither British nor Soviet foreign policy geopolitical orientation changes.
Той виждал геополитиката последния начин. Когато Карл Маркс пише как едно по-добро общество ще бъде създадено, той твърди, че това по-добро общество, разбирай, социалистическо такова, е запалено от борба между класите. Сблъсък на бедните и богатите. Сталин бил съгласен, но леко допълнил. В писанието си От социализъм в една страна. Общо взето той ни разказва за следния геополитически план. Първо, трябва да бъде запазена за сега единствената социалистическа държава – СССР. Второ, трябва да бъдат запалени революции в другите държави, за да дойдат на власт комунистически режими. За Сталин решението и на двете цели е световна война между имперските сили. Война между тях щяла да ги разруши и оттам да се родят нови режими. Според него първата световна е ключова за революцията в Русия. И втората световна ще доведе до подобни революции на Запад. С една дума, вятърът на Хитлер духа в платната на Сталин. И така се ражда целта – запази СССР, като накараш имперските сили да водят война една с друга, от която война да се родят комунистически правителства. Но да видим външната политика на Великобритания. 1917 е сключен Версайския мирен договор, който на практика унищожава Германия. Държи я ниско, в мизерия, задлъжняла. Договорът е силно повлиян от французите, но великобританците имат други виждания. Те смятали, че договорът е прекалено тежък за Германия и че няма да доведе до дълготраен мир. Че мир в континента може да има само когато Германия е интегрирана с другите велики сили. Even after Hitler began to proactively revise the Versailles Treaty against the rules, the British stayed in the game because they had concluded early that their own peace was anomalous. The British continued to try to take the lead in revising the Versailles Treaty to reach a stable equilibrium, even with Hitler. Infamously, this is going to be known as appeasement, and it's going to get a very bad name in history. Nonetheless, from the British point of view, you can't have a stable inter-war order unless the Germans are part of the solution. From the Soviet point of view, Hitler comes to power and is he's raging about Judeo-Bolshevism and Slavic Untermenschen and Drang nach Osten and all of this. And Soviet foreign policy doesn't change. It's still oriented on keeping the Germans and the French and British away from each other. Така че великобританците искат Германия със себе си. Искат коалиция между капиталистическите имперски сили. Сталин пък иска Германия със себе си, за да може да разцепи именно тези сили. Иска капиталистическа имперска световна война. А какво искал Хитлер? Хитлер твърдо си вярвал в социалния дървинизъм. And here this is just a fantastic story. So Hitler believed in the master race theory. He believed that the German master race could only survive in a zero-sum world if it destroyed the other empires. It had to destroy Jewry, of course, but it couldn't survive if the British Empire endured. Now we think of this as, right? There was a lot of world to divvy up. Hitler won the Second World War. He had the entire continent either under his control or direct control or loyalists to him. You would think this would be enough. I mean, imagine, Napoleon hadn't achieved this, but it wasn't enough. And it wasn't enough because he believed in this master race, zero-sum, social Darwinist idea, which meant that he had to prepare for a war to destroy the British Empire, which meant to destroy the Americans as well. And in the meantime, the Soviet Union had to be destroyed because he needed the resources to take on the global British Empire. So Hitler's grand strategy was to destroy the Soviet Union, Britain, and the United States. That's what he was preparing for. And you say to yourself, my God, that's insane. И така Сталин през целия период до Втората световна война всъщност гледа да угажда на Хитлер. Многобройни пъти търси дипломация и изтопляне на отношенията. Но той за Хитлер е враг номер едно. А понякога трябва да се съюзиш именно с враг номер едно, за да унищожиш врагове номер 5, 4, 3 и 2. And as you know, the Nazis and the communists are pouring filth over each other in the propaganda, in the newspapers, on the TV. I mean, the regimes hate each other. The speeches that Hitler's making at Nuremberg about Judeo-Bolshevism, the idea that Ribbentrop is flying to Moscow is incomprehensible to anybody. Nobody knows. The night before at the dacha, Stalin's in a small gathering of people. Nikita Khrushchev, one of his proteges, little Nikita is there. And Stalin says to Nikita, he says, you know, Ribbentrop is flying into Moscow tomorrow.
And Nikita knows Stalin's perverse sense of humor, so he thinks this is a joke. And he says, oh yeah, and maybe he's going to defect. You know, playing along with the joke. And Stalin says, Ribbentrop is flying into Moscow tomorrow. Khrushchev's a little puzzled. That's the end of joking. Stalin has told almost nobody. He hasn't told the border guards. Ribbentrop is flying on Hitler's personal plane, known as a Condor. He gets to the Soviet border. The border guards see an unidentified plane, with markings that are not on their logbook, crossing the border, crossing Soviet airspace, and they shoot it. They shoot at it. Yep, they shoot at Hitler's plane with Ribbentrop on it at the border. And they miss. През 39-та Хитлер е твърдо решен да направи инвазия на Полша. Праща Рибентроп да тича към Сталин, което Сталин приема с отворени ръце. Сключен е пакта Молотов-Рибентроп. Той не е просто подялба на Полша и споразумение за ненападение. Той е огромен икономически пакт. Съветския съюз дава ресурси, гориво на нацистите. А в замяна те му връщат машини, технологии и дори самите чертежи на тези машини на съветите. На практика почти всичкото гориво, използвано за инвазията на Франция, идва от Съветския съюз. И така пакта е сключен. Хитлер е свободен да нападне Полша. И вуала! Мечтата на Сталин е постигната. И в неговите очи на практика нямало как да е по-перфектно. Имперските капиталистически сили водят световна война. Сталин вярвал, че войната ще е тежка, дълга, подобна на Първата световна. Война, която ще свали и двата режима. Тогава... Jackson, Tyson, Jordan, Game 6, so hard at a pro top, rollies that don't tick top, all the bars that screw the top, in the Mahan on his big rocks. Франция пада за 6 седмици. Било нещо, което нито Хитлер, нито Франция, нито Чърчил, нито дори Сталин очаквали по какъвто и да е начин. До сега Сталин не приемал Хитлер за заплаха, но вече бил изплашен. И то оплаха, която не е без причина. So, what is the situation here? The Germans are attacking everything. Their panzers have penetrated our lines. Their air force dominates. We've lost almost 1,000 aircraft. 1,000? How can it be? Most were destroyed on the ground. On the ground? Despite warnings and recommendations, they were left in forward positions. No, counterattack here, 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 and here. You don't understand the situation. Our front is crumbling. Our forces are retreating, trying to avoid capture. No capture, no retreat, no surrender. Attack. Beria! Beria! Bring up security troops. Shoot anyone trying to retreat. Shoot our own men? Yes, and we'll shoot you too, you incompetent fool! Cuba! С месеци немски войски се натрупвали на границата с Съветския съюз. Илюзията за мир между двете сили се разпада на 22 юни 1941, когато Хитлер започва операция Барбароса. Най-голямата военна операция в историята на човечеството. 3 милионна инвазия на Съветския съюз, което изненадва и Сталин, и армията му. Първоначално нацисткото нападение унищожава неподготвените съветски сили, което води до опустошителни загуби и окупиране на огромни райони. Сталинград, Ленинград, дори Москва са в обсада. Милиони умират при офанзивата на нацисти. Междувременно Сталин се прибира в дачата си и остава Съветския съюз без лидер.
It's been 10 days. We're waiting for you. No one can do anything. Cuba, they love you. They're calling for you. Come, it's done. Save us. Save us. Save us. Реакцията на Сталин, макар и закъсняла, е колкото безмилостна, толкова и решителна. Отстъплението не е опция. Той изисква всеки сантиметър земя да бъде защитаван до смърт. И все пак под желязното ръководство на Сталин Съветския съюз започва да обръща хода на събитията. We will hound and annihilate the enemy. We will show no mercy. Hitler will go the way of Napoleon, to defeat, to despair, and to his death. В съветската армия се изисква повече смелост за отстъпление, отколкото за настъпление. Каква роля играе Сталин във войната, която бетонира в историята като герой, като победител? Заслугата на Сталин за победата във войната е, че режима не пада. Замислете се. По време на войната от съветската страна загиват 8,7 милиона военни и 19 милиона цивилни. 27 милиона човек. За да го съпоставим, това се равнява на цяла България, цяла Австрия, Белгия, Гърция, Унгария и цяла Финландия, взети заедно. Просто изчезват. Руското царство пада след много по-малко загуби. А Втория райх също. Франция капитулира за 6 седмици. Диктаторството, което създал последните 20 години, било непокътнато. Вътрешни борби нямало. Въпреки грешки, въпреки че на моменти всичко изглеждало загубено. Но за Сталин войната била тежка психически и физически. Работи нон-стоп, почти не спи. Все пак сам бил устроил режима така, че всичко да е на негов гръб. 45-та получава малък инсулт и след това вече не е същия. До смъртта си през 53-та работи само около 150 дни от годината. През другите си почива на дачата си до Черноморието. Но едно нещо е непокътнато и дори се развива. Неговата параноя. She's harmless. You know about harmless. What the hell do you know? I know people are disappearing again. Enemies. Hey. Here, go to your mama. They had no allegiance to the Soviet Union. Enemies. Let him suffer. Murdering bastard. Forgive me. Управлението на Сталин е най-добре описано с думата парадокс. Сталин вдигнал на гърба си Съветския съюз с мотика и чук и го оставил с атомна бомба. Напредък обаче постигнал с цената на ужасяващи човешки жертви. Нека отново го чуем. В съветската армия се изисква повече смелост за отстъпление, отколкото за настъпление. Заключението за такова видео е сложно. Трябва да се замислим за огромната цена, която народа плаща под сталинския режим и да го сложим на везната с постиженията му. И въпросът става: нужно ли е било за
за да има прогрес, да има победа, да бъде заплатена тази цена, тази толкова висока цена. We have a predicament, Russia's predicament. It considers itself what we call a providential power, a power under providence or under God. It has a special mission in the world. This is the core of Russia. The problem, however, is that they are not the greatest power. And so what you see in Russian history is you see the quest for a strong state to manage or maybe even overcome the gap with the West. There's a Tsarist version of this, there's obviously a Stalinist version of this, and there's a Putin version of this. The result of this quest for a strong state is you get economic spurts followed by prolonged stagnation. Time and time again. Coercion, state as an instrument, bash the country a little bit forward, and then you end up in a hole. Finally, the quest for the strong state culminates in what? Does it culminate in a strong state? Never. It culminates in personal rule. Every single time. It's astonishing. And then we have the conflation of state interests with the political fortunes of one person. You will kill us all. Sergo, no. You won't shoot Comrade Stalin. If you did, the country would be in chaos. The fascists would invade. They would take the country, and you would go down in history as the man who betrayed Russia to the Germans. Именно режима на Сталин, дълбоко вкоренил в руското мислене, че от една страна са велик народ, но от друг, че са неспособни на демокрация и им е нужна тежка, строга ръка, диктатура, иначе ще се разпаднат. Философия, която виждаме и днес. Успехите и белезите от действията на неговия режим откриват може би най-важния въпрос. Да, този клип ще завърши не с отговор, а с въпрос. Вярна ли е пословицата, че целта оправдава средствата?